казах, и ключово влияние. И последно, преди известно време отново си говорихме с вас, отново двубоят бе в турнира за Купата на България, само че срещу Поморие в Бургас. И тогава си спомням, че си говорихме за непостоянството, което показва Левски. Именно след онази среща обаче вие направихте страхотна победна серия, стигнахте до върха в А група, показахте, че тимът е способен да печели продължителни мачове и да печели няколко двубоя подред. Сега обаче, като че ли идва по-трудното да изкарате Левски от тази криза, можем да я наречем, в която тимът се намира с слаби резултати като гости, с много двубои, в които Левски не успява да се разпише при визитите си. Кое е по-трудното от двете? Да го вкарате в победна серия или да го извадите от кризата? Как ще се справите? По-трудното е, може би, това, че не може да вкарваме. Оказва се, че е най-трудният елемент при нас. Истината е, че нямаме и нужното качество в предни позиции, за да